заедно вместо него на игрището Иван Коконов. Станислав Иванов за Боруков. Двойното подаване ще стане факт. В чиста позиция Станислав Иванов. Двоен финт и гол. 2 на 0 за Арда в 42-та минута. Роберто Пунчев оставен. Сега Станислав Иванов в пас пета към Бубакар Тунгара. Добре. Тунгара навлиза в наказателното поле. Това е опасно. Удар на Станислав Иванов и 1 на 0 в полза на Арда. Е, тази атака на гостите се получи по перфектен начин. Дарява топката на Станислав Иванов, той лъже и стреля и това е гол за Арда. 2 на 0 за домакините, Станислав Иванов е героят на момента. Това подаване за Преслав Бурк, който добре свали за Станислав Иванов. Шанс за крилото на Арда, отлично подаване към Абубакар Тунгара, пропуск. Шанс сега за Станислав Иванов, който стреля удар в напречната града.